1989 година Съединените американски щати бяха пред буквален икономически колапс, който започна през 80-те години и се задълбочи. Мисля, че 82 година беше голямата криза, когато тогава, или 82 или 83-та, може с една година да бъркам, да ме простят, уважаемите зрители. Тогава шефа на ФЕД, на Федералния резерв, Пол Волкър, вдига лихвите на 20%. Представете си за какво става дума. Защо? За да овладее инфлацията. Инфлацията представлява обезценяване, олекване на парите. Едно яйце вместо да струва 20 цента, то ще струва 2000 цента. За целта ускъпяваш кредитите, взимаш максимално пари от корпорации, хора и ипотеки, за да можеш да балансираш кризата. И тогава в продължение на години те се опитват максимално да потиснат инфлацията. Стига до ситуация на крехък баланс до момента, в който излъгаха Горбачов. Той разтури Европейския съюз. Аз съм пускал материали на световно известния руски икономист Валентин Катасонов, който обяснява колко влакови композиции с злато, сребро, стомана, никел, мед, благородни метали всеки ден са тръгвали от Съветския съюз към Запада, към Съединените американски щати. Колко самолети, натоварени с природни ресурси, са заминали за Съединените американски щати. И тогава, забележете, 1989 година започна големия разцвет на Съединените американски щати, който стигна до арабската пролет 90-те години, края на 90-те години, си спомнете. Разбиването на арабския свят, обявяването на Осама бен Ладен, на различни арабски страни като терористични страни, имаха за цел да създадат техните арабски революции, за да бъдат ограбени страните им. Същото се случи и сега, след COVID, когато Съединените американски щати пуснаха този път на пълни обороти машината за печатане на пари. Твърди се, че преди COVID дългът на Съединените американски щати е бил между 10 и 15 трилиона. Само в рамките на няколко години, на 2-3 години, той е удвоен. Дали това е така, аз не мога да докажа. Има експерти, които да го кажат. Факт е, че ескалира. Не, той се взриви. Експоненциално нарасна американския дълг в рамките на 1000 дни. Само на 1000 дни. Тогава започна дълго планираната война с Русия от близо 30 години, както казва и Скот Ритър, и Дъглас Макгрегор, както казват редица експерти от Запада. След разпадането на Съветския съюз са били планирали влизането на Украйна в НАТО, за да се нападне т.е. Русия, да се разпърчати на няколко части. Между другото, струва ми се, че един от големите мислители на Франция заяви, че на 8 части са планирали да разцепят Русия, да заграбят нейните ресурси, за да могат да се спасят от кризата. Но това не стана. И тогава Америка реши да запокити в небитието най-верния си съюзник – Европейския съюз. Тогава тя започна да го ограбва, задължнявайки го да сключи газови споразумения, крадейки неговите фирми, които са производителки, т.е. тези, които правят индустрията. До момента, в който накрая ще остане Европа гола, стара и босса.